Айде, започвам. Да. Скъпи приятели, откриваме новия сезон на Галерия 900 с една изложба, на която ще присъстват много високопоставени, много успели хора. Ние сме в навечерието на това голямо събитие. Подкрепено е с моите скулптори. Имаме един наш брат, който е направил тези прекрасни произведения, които са по стените. Очаквам всеки момент да ни се обадат, така че гостите да дойдат и да се насладят на това, което се случва тук. Съвсем скоро очаквани много силен сезон. Сега до местата са заети до декември месец, така че съвсем скоро ще можете да дойдете да видите както моите произведения, така и на следващите гости, които са наистина страхотни. Готвят се от много време. Новите работи, които представям аз, са 6. До сега имах 4-5 работи, които бяха постоянни в галерията. От днес имаме 6 нови работи. И съвсем скоро ще се радвам да се видим и да се насладим на чаша вино на следващото поредно готвено събитие. Благодарим ви и до скоро! Най-хубаво, ако мога да ни кажа и ваше тръгване. Свършихте ли там?